Здравейте, кинофенове! Както ви обещахме, второ поредно филмово ревю през тази седмица. Какво да ви кажа, април месец е доста натоварен от към филмови заглавия и понеже се считаме за фенове на хорър жанра, нямаше как да изпуснем и гробище за домашни любимци. Преди да се впусна обаче към размислите ни за филма, искам да ви припомня, кинофенове, абонирайте си, натиснете камбанката, изключително близо сме до 30к сабскрайбери в YouTube, а както знаете, щом ударим това число, нов епизод на Татко и Шиги. Също така можете да ни последвате и в Instagram, където все още тече играта за тези невероятни манги на Death Note, които можете да спечелите. Там ще разберете как, има всички условия. А сега да започваме с ревюто на Pet Sematary. Гробище за домашни любимци е поредната адаптация на Стивен Кинг, която виждаме в последните години и честно казано кинофеновете са малко 50-50. Някои се получават много добре, като It и Gerald's Game, а други не чак толкова добре, като The Dark Tower и, за съжаление, именно и този филм. Да, кинофенове, сигурно се личи, не сме толкова очаровани, дори да не кажа, че сме и леко разочаровани. Това е защото за първи път трейлерите успяха ни надъхат за филма и отивахме ентусиазирани с големи очаквания. Филмът обаче не успя да ги оправдае просто. Сега ще ви кажа и защо. Както всяко нещо кинофенове, логично е да започнем и с историята. Тя, за съжаление, обаче беше доста клиширана. Ако някой през живота си чел нещо на Стивен Кинг, то определено ще знаеш какво да очакваш и във филма. Към това трябва да добавим и развитието на сюжетните арки на персонажите, или по-скоро липсата на такова, защото имаше опит за нещо подобно, но по-скоро беше само маркиран, за да не стоят персонажите толкова празно. Определено можеше много по-добре да се изпипат нещата в това отношение. Да, кинофенове, историята беше проблем, но със сигурност не беше най-големия проблем на филма. Според нас, минусът, който тежеше най-много, беше режисурата. Дали защото беше поверена на двама режисьори, не знам, но определено цареше един хаос, който се усещаше. И за да не си кривим душата, кинофенове, да, имаше и готи моменти, като например яко замислени и по-важното заснети кадри, които обаче стояха като кръпки на цялата тая неразбория с историята. Също така приятно впечатление правиха и актьорските изпълнения. Джейсън Кларк, Ейми Сейтмец и Джон Литгоу са професионалисти и това си лечи. Според нас обаче кинофеновете на хорър жанра ще останат леко разочаровани. Това е така, защото има моменти, които виждаш потенциал на филма, той се докосва почти до това, което трябва да е, но следващия момент го пропуска и всичко се разпада. В последно време добрите представители на хорър жанра се крепят основно на атмосферата, която успяват да пресъздадат и да накарат всички зрители да почувстват, а не толкова на така познатите и вече научени от всички джъмпскери. Точно тук е и нашето голямо разочарование за гробище за домашни любимци кинофенове, защото имаше потенциал да се създаде една много готина и крепарска атмосфера с всичките гори там, които бяха. Обаче сякаш създателите са избрали да тръгнат в посока да гонят нещо подобно на It, което е разбираемо заради тоновете пари, които направи. Обаче може би малко повече оригиналност, дързост и смелост щяха да са много в полза на този филм и дори може би щяха да го направят добър. Трябва да поговорим и за финала, който определено е, меко казано, разочароващ и оставя един много лош и странен вкус в устата ти, след като си изгледал филма. Някак си сякаш се тъпват сиквел на гробище за домашни любимци, което не ми се вярва да стане. Абе, финала беше черешката на тортата от... Пуп. В крайна сметка, кинофенове, гробище за домашни любимци е малко под средното ниво ужас. Бъдете спокойни, успокоявам ви, не е на нивото на тъмната кула, но пък и със сигурност не е на нивото на It, колкото и да му се искаше, както на филма, така и на нас. Можете да отидете да го гледате, но не си създавайте големи очаквания, защото ще бъдете разочаровани. Затова и нашата кинофен оценка за гробище за домашни любимци е добър 3.75. Еми, това беше от мен, кинофенове. Надявам се ревюто за гробище за домашни любимци да ви е харесало. Използвайте коментарите, за да ми кажете какво е вашето мнение на филма. Споделяте ли нашето разочарование или пък сте много хайпнати и много изненадани? Кажете ми в коментарите, ще си говорим задължително. Също така припомням, абонирайте се както за кинофен, така и за геймфен. Линк ще има долу в описанието. Лайкнете видеото,
чекнете ни в Инстаграм и ще се видим следващия път с едно доста интересно видео, смея да кажа. Аз бях Ники. Чао, кинофенове! Трябваше.